Здравейте! Вие гледате Имоти с Митко БГ. Днес отивам на оглед на една много хубава сграда, която е завършена с Акт 16, вече обитаема от нови собственици. Има последни два апартамента двустайни. Сега ще ви ги покажа. Това е кръговото на булевард Климент Охридски. Интересното за тези, които не познават София, че тук се срещат три квартала: Младост 1А, Дървеница и Студентски град. Тук са УНСС, Техническия университет и, разбира се, НСА, Спортната академия. Сега ще ви покажа изградата. Тя е на изключително тихо място. Улиците са асфалтирани, всичко е озеленено. Както ви казах преди малко, сградата има Акт 16, така че нови собственици вече живеят в нея. Сега ще ви покажа отблизо гаражите, ще ви покажа входа и ето влизаме да видите и общите части, които са с хубава мазилка, хубав гранит, и се качваме към апартаментите. Коридорите са с високи тавани, широки, хубави масивни врати. Показвам ви двустаен апартамент с две отделни помещения. Едното е спалня. Както виждате, има климатик, радиатор, стените са на латекс, а това е мястото за кухня. Кухнята е просторна, тя е кухненски бокс с всекидневна, изключително просторна, слънчева и светла. От нея се излиза на хубава панорамна тераса, която има 180 градусова гледка. От София до, сега ще видите, макар и облачното време, всички южни квартали на София. Това са Симеоново, Драгалевци и част от Бояна. Терасата е изключително красива. Тя е с решетки и поликарбонат. Тук могат да се сложат масички и столове. Заповядайте да ви покажа този страхотен апартамент.